напрежение до последната секунда. Центриране на Търтов. Скача Франко Русо. Успя да изчисти. Сега Игор Тиаго на празна врата. Двама футболисти на Лудогорец спринтират. Игор Тиаго. Само Търтов е пред вратата. Игор Тиаго. Удар. Гол. Трето попадение за Лудогорец в последните секунди на този двубой. Реши Игор Тиаго сам да завърши атаката и по този начин Лудогорец дълбоко в даденото продължение. Рискуваха всичко тук футболистите на Хевър и Владимир Манчев. Нямаше какво друго да направи той, освен да даде разрешение на Звономир Миколич. Дали с 1-2 или 1-3. Не е много голяма разликата. Важното е, че Владимир Манчев опита до последно неговия отбор да се бори за изравнителен гол срещу Лудогорец. Въпреки че не сме чули все още последния съдийски сигнал, масово феновете на Хевър си тръгват от стадион Георги Бенковски. Владимир Манчев опита до последно неговия отбор да се бори за изравнителен гол срещу Лудогорец. Въпреки че